Здравейте на всички! Както всеки четвъртък, така и днес в Бизнес за лидери с Силвия съм поканила поредния гост, но този път, за разлика от всичките тези повече от 5 години, не е един гост, а са две. Две, защото те са две сестри, които наистина толкова добре си допълват, толкова добре работят, че няма как да поканя само едната, а другата да не поканя. Затова днес са тези две прекрасни дами мои гости. Искам да ви представя доктор Инна и Десислава Манасиеви, дами, които от традиционната медицина, те ще я споделят сега, са се насочили да развиват и своите дами, които искат да променят живота си така, както те са го променили, но ще дам думата на тях двете да се представят кои са те и защо решиха да дадат своите знания, които имат, с това да помогнат на все повече и повече дами и те да подобрят живота си. Здравейте, прекрасни момичета, и добре дошли при мен. Здравейте! Благодарим за поканата. Благодарим за поканата и за възможността да бъдем заедно. Слушам ви, споделете защо решихте от това да бъдете лекари и какви лекари сте, разбира се, ще споделите, да минете в тази насока. Ние сме дентални лекари, завършили сме медицинска академия. Също сме клинични и консултативни психолози и двете, лектори, ментори и сме автори на трилогията Майсторство за осъзнат живот. И разбра се, че сме дентални лекари и денталната медицина, тя ни даде много. Научени на отговорност, на прецизност, на уважение към болката и най-вече на това как зад всяка усмивка стои една история. Но с течение на времето какво се оказа? Идват пациенти с болка в зъб и след 2-3 месеца идват отново с болка на друго място и всъщност те повече, ако половин час ние работим клинично, след това 1 час ние стоим в приемната и разговаряме, те искат да си разкажат живота, болката и в един момент си зададохме въпроса, който медицинските модели рядко го задават. И това беше какво се случва в този човек, в живота на този човек, какъв стрес носи в тялото си, защо тялото реагира с болка. И по този начин решихме да дадем по-адекватни отговори, защото не може само на базата на нашия личен опит и на нашето преживяване да даваме съвети. И решихме да се обърнем към психологията и тогава завършихме и клинична консултативна психология в Софийския университет. И сме безкрайно благодарни на нашите преподаватели и нашите ментори там. Супер, това е много хубаво. Знаете ли, където и да има болка, това е симптом, което дава организма, че някъде нещо има. И всичко това идва от стреса, от напрежението, и това са психосоматики. Абсолютно. Които, когато има психология, когато има анализ, се стига до първопричината на този проблем, на тази болка, на този симптом, нали така? Точно така. Хроничният стрес, бърнаут предизвикват изменения в промени в сърдечния ритъм, храносмилателната система, съня, енергията, кожата. Просто то е лавинообразно. И ако не чуем сигналите на тялото, много лесно можем да изпаднем в неприятни ситуации. И нас не ни подмина тази ситуация. Имахме дипломи, имахме си работеща практика, имахме много готини пациенти, с които се гордеем. Но докато лекувахме, ние давахме и в един момент се оказа, че при нас остава една празнота. И всъщност това даване, без да се презареждаме, не е добродетел, а това си е всъщност симптома на бавното изгаряне. И в един неприятен ден, който много добре се спомням, случи се така, че получих паника атака, докато бях в кабинета с пациент. И не можех да дишам, ръцете ми трепереха, за пръв път ми се случва. Аз не знаех какво всъщност става.
и бях страшно стресирана. И аз тогава се чудя, Ина ли да гледам, пациента ли да гледам, какво се случва в клиниката, беше голям шок. Приключение голямо. В същото време при действие се изразяваше в пълна сила бърнаута с всички симптоми, с блокирано тяло, безсъние. И тогава всъщност... Но ние си мислихме, че имаме много енергия и затова не спиме и затова сме много продуктивни, а това е адреналиновата енергия, която те изтощава, не е енергията, която те зарежда. Абсолютно така е. Да. И тогава взехме най-голямото и важно решение в живота си. Подложихме се на 2-годишна терапия под супервизия с доцент Поли Петкова, и за което сме изключително благодарни, защото това промени нашия живот. Направихме кардинални проблеми, които... Най-красивата инвестиция беше това в живота ни, да съчетаем медицината и психологията. Да. Не случайно преди години спечелихме наградата менеджер на дентална практика с под темата психологията в денталната практика. И така преработихме базовите си вярвания, трансформирахме ги и оттам вече те всъщност са огъня, който поддържа цялата буря в нас. Работихме с нервната система, върху автономната нервна система, тъй като не може да управляваме логически. Ние може да знаем много, но това не е работа на логичния разум. И работихме с соматични практики, различни видове дишания, медитация, йога. Направихме си ритуали сутрешен и вечерен, които не са като някакъв режим, който е задължителен, но то се превръща в начин на живот, просто идентично. То е изграждане като навик, като да станеш сутрин, да си измиеш лицето, да си измиеш зъбите, абсолютно познато. Утвържденията и така да започне деня на висока вибрация, защото колкото ни е по-висока вибрацията, ние привличаме точно такива случки, хора, събития на същата честота. И така една вечер, както си говорихме с нея на чаша вино, и Ина се обърна и каза, добре, ние при условие, че знаем всичко това, как стигнахме до това състояние, а дамите, които живеят и имат същите проблеми, но нямат този опит, как се справят те. И тогава вече следващия проект ни блесна, който желаехме да сътворим. И това беше 90-дневна програма, майсторска програма, бутикова програма за дами, които имат бизнес. И на менеджерски позиции. Да, но нямат време, лично време за себе си, за любимите хора, нямат добър сън, нямат енергия и са загубили страстта, вдъхновението, радостта от живота. С която са започнали в началото. И просто нашата програма, тя е като едно прецизно пренастройване на вътрешната вселена, така че емоции, нервна система, подсъзнателни модели, ум, дух, тяло, красиво да се подредят в едно съзвездие и живота да тръгне да се движи по орбитата на лекота, на енергия, изобилие, вдъхновение. И това много, много ни харесва. Много ни ляга на душата и на сърцето, защото минахме през тази трансформация и тогава още ни попита нашия ментор, бихте ли споделили цялото това знание със света? В началото бяхме така малко стресирани, но наистина отговорихме, какво значи това, но решихме, че това е начин. Но живота го показа. Той се знае кога, къде и какво, няма случайност. Когато човека си е в мисията, нещата се случват по най-добрия начин за него. И това е прекрасно, че вие сте намерили естествено през болката. Всеки минава през болката. Без болка няма израстване, така че. Така, всеки минава през болката, всеки минава през личната история, за да може да се трансформира. И е прекрасно, че такива хора се осъзнават, че тяхната болка, че тяхната трансформация може да бъде полезна и на други хора, особено пък жените, които сме като стоножки. Ако може всичко да направиме, ако може и вкъщи, ако може и с децата, ако може и бизнеса, ако може и личностното развитие и всичко и накрая нищо. Следващото е бърнаут или паник атаки.
което аз също го забелязвам в моите консултации непрекъснато, че жените, които искат да бъдат успешни, нямат ли ментор, нямат ли човек, с който, така както аз обичам да кажа, да те хванат за ръка и да те преведат по пътя, през който те са минали. Точно така е много по-трудно и се стига до такива ситуации, като и при вас, и при много други, които са стигнали до такива бърнаути, до паник-атаки. Но ето и вие сте намерили вашите ментори, вашия човек, който всъщност да ви даде знанията, опита си, който ви е помогнал пък след това вие да намерите вашата мисия, което е прекрасно. Нека да си поговорим малко повече за тази програма, за какви жени е, как могат да се включат, онлайн ли, офлайн ли, могат ли жени, които са извън България, да се включат. Нека да разкажем малко повече, за да може дамите, които ни гледат в момента или които ни гледат след това, да могат да кажат, да, ето това е нещото, което аз искам да се включат, това са моите ментори, които аз искам да следвам, защото аз се чувствам точно така, както те са се чувствали преди това. Програмата е уникална. Нейният механизъм се нарича триединна невросистемна интеграция и колкото и сложно да звучи, то е много просто. И това е всъщност като да изградиш една катедрала. Основите са нервната система. Първо полагаме основите, работа върху нервната система. След това пренаписваме вътрешните чертежи. Това са подсъзнателните модели, защитите, емоциите. И накрая вече купола с светлината. Това е енергията. Да, и висшия потенциал, който разгръщаме. Програмата е за всички, които работят 10 или повече часа. Всъщност може и да не работят толкова, но да не са на работното си място, но мозъка продължава и след като вече са затворили лаптопа или телефона. Мозъка да продължава да работи. За дами, които се събуждат уморени, въпреки че са спали. За дами, които нямат енергия, които или разпиляват енергията по 1000 ангажимента, без да има фокус и приоритети, къде, кога, колко, без да се презареждат и се страхуват, че се отдалечават от хората. И от близките си, от семейството, от децата и някак си живота им се изплъзва, минава покрай тях и се казват, ама това ли беше? Въпреки, че външно, ако приятелките им ги гледат, за тях те са абсолютно нормални, даже имат абсолютно всичко. Имат перфектната работа, перфектното семейство, да. Но всъщност вътре в тях има една буря, която не им дава покой. И програмата е онлайн за всички дами, няма значение дали са в България или не са. 2 пъти в седмицата през Zoom се провеждат срещите, отделно има лична среща с нас всяка седмица, индивидуално се работи, индивидуален план се прави и в тази програма ние не просто даваме инструменти, защото ако отворим ChatGPT или който и да е AI, инструментите са много, но въпросът е да подбереш точния инструмент за точния човек, така че да му приляга на темперамента, на начина на живот, така че да му е леко и да има резултат. И да го прилага директно в своя работен ден, а не като нещо, което се случва в събота и неделя. Да. Това е. И казахте, че 2 пъти в седмицата онлайн, т.е. може да е достъпно за всяка дама. А когато някоя дама казва, да, аз съм в това състояние, обаче имам толкова много ангажименти, нямам никакво време, как може тя колко време ще й трябва да отдели, за да може, защото ако нещо го започнеш и не го прилагаш, то няма да има резултати. Всяко нещо трябва да има действие. И когато една дама дойде и каже, да, това е чудесно, на мен много ми харесва, обаче нямам време. Какво може да й кажете вие? Как да го направи така, че да се възползва максимално от тази програма? За да спечелиш време, ти нямаш време, да, но за да спечелиш време, трябва да инвестираш във време и в себе си, за да може, защото това е инвестиция, която е 90 дена, 3 месеца, но това е инвестиция за следващите 30 години. Защото не е въпросът да бъдем ние някаква патерица и да правим хората зависими от програма, от нас. Да. А въпросът е, че им даваме и програмата и като живота не е права линия. Винаги има завои и точно когато се започне работа, излизат стари страхове, излизат съпротиви,
излизат някои безсънни нощи, в които си казваш не мога повече. Точно там е нашата роля да разпознаеш симптома и по този симптом да разбереш какво се случва, дали това е напредък, какво трябва да се смени, какво да се направи, за да може стъпка по стъпка да преминем от другата страна на брега, където е твоята мечта, твоето щастие, твоето вдъхновение, просто красотата, защото живота е великолепен. Ние с начина по който с подсъзнателните модели и нервната система, която е изтощена, ние сами си го превръщаме в тегло. Абсолютно така. Така че, мили дами, ако искате да разберете повече за тази програма, ще оставим контактите на двете прекрасни дами, за да може да си зададете вашите въпроси и, разбира се, да получите отговори. Така че аз лично ви съветвам, опитайте, направете си среща, разкажете от къде казвате, че имате, къде мислите, че имате така съпротиви, блокажи, за да могат те да кажат да, става, вие сте точно за нас, тази програма ще ви бъде полезна. Това, което виждате в момента, се излъчва в моята страница във Facebook Бизнес за лидери с Силвия, но след около 30 дни това нещо изчезва, тъй като самия алгоритъм на Фейсбук го трие, но може да намерите всички записи от гостуванията на моите гости в YouTube канала ми Бизнес за лидери за Силвия. Там ще бъде споделен и това участие, така че вие може да намерите записа и да го споделите с вашите приятелки. Разбира се, ако знаете, че има приятелка, която има нужда, с удоволствие може да го споделите това видео. Нека малко да си поговорим и за вашата друга рожба, а именно за вашата трилогия. Как се роди, защо се роди, ето я, как я написахте, защо са точно 3? Защото не се събират в една. Супер! Това е книга-курс за успех, здраве и чудеса. Първият том е личен мениджмънт за квантов скок. Втората е подводни скали. Тук са всички предизвикателства, които трябва да преодолеем. И последната е тайната за вдъхновение. Всичко върви в градация. Да, всичко е един пъзъл, който помага да се види цялата картина. Ако ние имаме само едната част, няма как да видим целия пъзъл. На нас това не е проблема, защото не можем да работим на части. Ако не видиш голямата картина и не си наредиш всичките елементи, другото няма смисъл. И така се получи с мащаба на книгата. Аз само искам да допълня относно програмата, защото мисля, че завършихме. Това, което казахте да се свържат хората, ние предлагаме безплатен разговор, така че всеки може само да напише разговор, ние ще се свържем с него. На този безплатен разговор определяме, класифицираме къде са проблемите, нервната система, дали работи на симпатиков режим, само режим газ или парасимпатико за вагуса, какви подсъзнателни модели те са всъщност подсъзнателните модели като релсите на влака на живота ни. Колкото и да се засилваш и да полагаш усилия и да искаш да направиш завой, релсите ще ти отведат на едно и също място, ако не ги смениш. И в този безплатен разговор, специално за вашите зрители, предлагаме подарък. Всеки, който се запише за разговор следващата седмица, получава и безплатен енергиен тест, който е много хубав и определя точно в коя част на тялото са блокажите и как да се работи с тях. Пълно сканиране. Да, а за книгата, в цялата трилогия, тя има над 300 практики, има 40 медитации, осъзнати медитации, има над 100 авторски схеми, защото ние без схеми не работим. И просто един пътеводител, стъпка по стъпка, отново те отвежда до вдъхновението, до красотата, до любовта, защото какъвто и да е въпроса, любовта е отговора във всичките му варианти. Как могат да си намерят тази трилогия? Откъде могат да си я закупят? Има линк. Нямам линк. Трябва да оставим линк. Има платформа. Ще оставим в описанието. В описание ще оставим линка към трилогията. Всеки, който желае.
Аз мисля, че защото това ние си я написахме сами, ние си я издадохме, редакцията Издателство е наша. имаме. Имаме издателство, да, защото това е втория ни труд. Първата книга е Как заедно да вдъхновим детето. Тя е много готина също. Т.е. значи това не ви е първата рожба, а имате и втора рожба. Не, но тази ни е любимата. Да, много ценна. Безценна е, защото я писахме 7 години и в нея няма нито един ред, който е написан с ChatGPT. То тогава още нямаше. Не, за нас нямаше, да. Да, за нас нямаше. Да, това е прекрасно. 7 години труд, това са много знания, много практики, много опит, защото вие сте го направили през вашия опит. Това не е просто написана така някаква книга, която да се напише. Това е целият ваш житейски път, вашия личен опит, който всъщност е показал, че това нещо, което вие го правите, то работи за вас и щом работи за вас, ще може да работи и за другите, което е отлично, защото по този начин вие давате много стойност, минавайки през личната трансформация, защото, както казват, следвайте успешните хора, хората, които са го направили, и ако виждаш, че този човек се е променил и го е направил това нещо, значи той е минал по този път и този път работи. Не използвайте материали и информация от хора, които, както вие казвате, е направено от ChatGPT, или ви го казват, че това нещо ще работи, но той самия не е пример. Тоест, ние сме продукт на продукта. Когато вие сте го минали това нещо и сте го написали и това нещо работи за вас, то ще работи и за другите хора, защото вече е преминато. Тествано, така да се каже. Абсолютно. След работа по нашия метод, аз имах мигрени всяка седмица по 2-3 с пълната симптоматика, където нито можеш да гледаш светлина, нито аромати, нищо. И след работа с точно тези методи, от 2 години нямам никаква мигрена. Никаква. Имах страх от височини. Не можех да си представя как ще сляза от висока сграда или как за летене със самолет беше някаква абсолютна драма. Сега нямам никакви страхове. Просто поправиш ли един елемент от пъзела, автоматично другите започват да си намират местата. Това е за мен уникално. А и нашите читателки така казват, че абсолютно се препознават в тези истории. Една друга дама каза, че стои на нощното шкафче трилогията и след като я прочела, продължава да се отваря, защото има неща, това не е художествена литература да го прочетеш, да го оставиш. Има си, си отбелязала определени страници, как се връща непрекъснато и колко с книгата се работи с тефтер и химикал. Там тя е пълна с упражнения и ако не се следва линията на упражненията, просто няма никакъв смисъл да се чете. Да, точно така. Това не е обикновена книга, това е тип курс, който всеки един може да минава във всеки един етап от живота си, защото ако ние сега сме в един етап на живота си, след 2 години сме в друг етап от живота си и когато започнем да четеме, правиме тези практики, ние сме с друго осъзнаване. Точно така е, да. Така че това наистина е един безценен подарък дори да направите за вашите приятелки, защото това ще отключи в тях огромен потенциал и аз много се радвам, че не сте оставили вашите знания само за вас, ами сте ги написали, за да могат и много други дами да се докоснат до вашите знания, до вашия път, през който вие сте преминали, за да може да го предадете всичкото това нещо, така че ще оставим линк в описание в YouTube канала Бизнес за лидери с Силвия в вашето гостуване. Ще оставим в описание и линк за трилогията, за всеки, който иска да си я закупи или да изпрати линк на приятели, за да могат да си я закупят. Спокойно могат да се възползват. Така че пак казвам, в YouTube канала Бизнес за лидери с Силвия ще намерите записа и в описанието ще намерите както подаръка, който сега пак ще кажем какъв е, така и линк за тази трилогия. А разбира се, ако имате линки за предишната книжка, с удоволствие ще го сложим и него. Така че нека сега да кажете какъв е подаръка, който вие сте подготвили за аудиторията ми, тъй като всеки един гост дава някакъв подарък за хората, които в момента гледат или след това ще гледат. Какъв е вашия подарък? Подаръка е един документ, в който разкриваме 5 стъпки, как да имаме повече време, енергия, сън и да увеличим оборота си с 30%. Без да правим компромис с бизнеса. И да имаме страст и вдъхновение. И това е подарък за всички дами,
в него обстойно са описани процесите, така че да могат да бъдат наясно какво може да как очакват, може да се как решат се преминава през процесите. предизвикателствата. Вау, супер, прекрасен подарък. Много ви благодаря за това, че дадохте такъв ценен подарък, така че ще намерите линка пак в описанието в YouTube канала ми, тъй като и тук мога да го сложа, но той много бързо ще изчезне, защото YouTube, Facebook вече има други алгоритми. Накрая винаги задавам един въпрос, когато вие решихте да започнете да се занимавате с това нещо, нали, от това да бъдете лекари, дентални експерти, да помагате на хората да имат красива усмивка и да се насочите в това нещо. Какво беше отношението на хората около вас, на близките ви? Подкрепяха ли ви или ви казаха: абе, вие добре ли сте двете, бе? Как може толкова години да учите, да имате такава прекрасна професия, да имате нещо, което е сигурно и да тръгнете в нещо, което е, то всеки втори е с личностно развитие, всеки втори е някакъв ментор, кой ще ви гледа вас, кой ще ви слуша вас, пак тая голяма трилогия толкова дебела, кой ще седна да ви я чете? Какво беше? Имаше ли подкрепа? От най-близките хора имаше пълна подкрепа. Те на нас са ни свикнали, защото и приятелите и кръга, близкия кръг ни казват, че сме луди. Ние винаги сме с нов проект, с нещо ново, което правим. Нямаше проблем. Но това, което го казвате, наистина за хората отвън, наистина така звучеше. Защо се оставяш професията? Защо? Ние не сме оставили. Да, но за нас това е вдъхновение, за нас това е мисия. Благодарни сме за подкрепата на семейството ни, защото съпруга на Деси направи много красиви всички графики, графичните изображения, снимките, схемите. Безкрайно сме благодарни. Всички с любовта си и с подкрепата си бяха до нас винаги. И майка, и татко, и децата ни. И така. Това е прекрасно, защото вие показвате, че в семейството е имало подкрепа. И независимо, че пък вашите приятели, познати са имали тяхните страхове, които са се опитали да ви ги предадат на вас и да ви саботират, вие не сте позволили да ги чуете. Вие сте били като глухите жаби, вие сте си имали посока и си действате, за което ви поздравявам много, защото вашите знания, вашата експертност от гледна точка на медицината и от гледна точка на психологията и на вашата лична трансформация, през която сте преминали, е безценно това, което сте създали като трилогия, като обучение, и смятам, че ще помогнете на много дами да преоткрият себе си и да видят, че във всеки един тунел има светлина, от която могат да изгреят едни прекрасни, така бих казала, проекти, които да ги направят щастливи и успешни. Много ви благодаря за това участие. Ако има нещо, което не съм ви задала като въпрос, искате да го споделите, защото вие се занимавате с още много други неща. Вие имате и лекции, които преподавате. Имате много други неща. Ако искате да споделите нещо за тях. Не, искаме просто да благодарим за поканата и за възможността, която ни даде ти, Силвия. Благодарим и за енергията в това прекрасно пространство. Толкова е мотивиращо и вдъхновяващо. Безкрайно сме благодарни. И ти желаем успех в твоите проекти. Много късмет и много вдъхновение. Благодаря ви, прекрасни момичета. Ще се радвам взаимно да бъдем полезни на колкото се може повече дами, защото всяка една от нас е тръгнала през страха от това как ще се справя по новия път. Със сигурност и при вас го е имало, но пък ето, че това нещо ни дава силите, енергията и мотивацията да помогнем на други дами и те да преоткрият себе си. Много ви благодаря за това участие. И да запалят слънцето в себе си. И ние благодарим.
Точно така, да Благодарим. запалят слънцето в себе си и да повярват, че това, че се опитват да правят много неща е чудесно, но когато имат подредбата как да ги направят тези неща, ще имат време, както вие самите казвате. Да. Нали така? Така е, Абсолютно. да. Благодаря ви много за всички Благодарим. вас. Ще се видим следващия четвъртък по същото време, а вие споделяйте видеята, за да можем да помогнем на колкото се може повече дами и те да намерят своя път. Благодаря ви много. Благодарим.